ще направим втори драфт. Чакайте втори епизод на пияния драфт. Просто не мога да се примира с това нещо, че паднах още от първия глупак. Правиме втори драфт. Айде! Време е за втори драфт, приятели, но вие ще го видите в един епизод. Сега ще избереме някаква друга тактика. Е, тази тактика ще избереме. Айде сега избираме капитанчето на нашия отбор. Антуан Гризман. Следващия. И Аспас. Информ. Добре, много добре даже до тук. Айде следващия. Иско. Време е сега да изберем играч. В центъра кой да играе. Давид Силва. Следващия. Кевин Дабрион ще вземе. Следващия. Ковачич. Сега. По-добре Роуз. Следващия. Тук не знам кой ни върши работа. Ще вземем Мустафи. След това. Аспиликуета или Бои или Кушчеони. Това е въпроса. Аспиликуета е в най-добра форма. В смисъл информ карта. Така че взимаме него. Десния бек. Нито един не е кой знае какво. Айде Монтоя. Вратар. Шмайхел. О, 100 кемистри. Е, това е перфектният отбор вече. Това е перфектният отбор, драги зрители. Тук кой да вземе? Семиро. Тук един Семедо, а? Най-добре. Айде следващия. Родригес. Фекир. Гарсия взимаме. Тук кой да вземе? Лукако, какво ще прави в тази схема? Нищо не може да прави. Вземе един Мане, а? Да изостри атаката. Ако се наложи. Неймар си вземе тук. Много добри играчи до тук. Тук взимаме Начо Монреал. Айде сега. Какви играчи имаме тук, хора? Просто не е истина. Взимаме Луис Суарес. След това. Проблема е, че вече нямаме защитници. Не знам какво да правим. Взимаме само нападатели и някакви такива. То е ясно, че тук искам да взема Стърич, но ще взема Дракслер. Остават само още двама. Между които са тези невероятни футболисти. Денис Беркамп, Левандовски, Гарет Бел. Гарет Бел взехме. Чудех се, обаче... И сега Васкес. Сега е време да видим оптималния състав, което е най-добро за нашия отбор. Пуснем Гарет Бел на местото на Ковачич. Ами това успях да нареди, приятели. Виждате за какво става въпрос. Гарет Бел ще влиза в началото. Неймар не знам как ще играе, просто не виждам за какво става въпрос. Няма да му се получи в тази схема. Ще влиза, ако се наложи. Тоест, това е състава, приятели, но ще играем утре. Както знаете, часът вече е. Ето, показвам. 12.46. В момента съм след кръчма, което значи, че сме пили. Време да се съблека. Първото, което е. Второто, което е. Е най-добре да си легна. Това е втория драфт, който виждате, подобен тип. И се надявам този драфт да е по-читав. Миналия драфт изиграх матч, не беше добър. Сега ще направя по-добър матч. Аре бе, си играш. Ами, приятели, време е да видите отбора, който съм избрал. Ето го, 100 кемистри. На вратата Петър Шмайхел, приятели. Аспас, нападател, информ карта. Гризман, Иско. На пейката, виждате, Неймар е на пейката, приятели. Неймар, не кой да е, а Неймар. И Луис Суарес, кой да пуснеме? Виждате за какъв отбор става въпрос. Дано да не се изложа с този отбор, приятели. Да не забравяме, че на пейката имаме Неймар и Суарес.
Е, Кристиано Роналдо и Меси вдъхват респект. Иначе има и слаби единици в отбора си. И време да открием резултата. Пропуск в началото. Първото, първият удар беше спасен от Давид Ахея, но след това бележи гол. Всички ме питат как правя този celebration. L2VT, левият аналог и натискам R1, мисля, че така го правя. Също си карах с Сиско. Важното е, че повеждане. Няма значение дали е вкарал Луис Суарес или Иско. Обаче нашия опонент сега за малко да има възможност да отбележи. Ето го нашия Гарет Бейл. Време за 2-0! Антуан Гризман бележи в 27-та минута на срещата. Много добре! Браво на Антуан Гризман. Също така е на Гарет Бейл. Възможност за контратак. Ако сега се получи двойното, ще стане 3-0 и резултатът вече е 3-0. 33-та минута. Играем по безапелационен начин срещу нашия опонент, който не е лесен. Иско бележи отново, си помисли, че е Луис Суарес, а той подаде за този гол. 3-0 за Фанатик Арми срещу Уелкъм. И какъв гол на Гарет Бейл! Какъв гол на Гарет Бейл! Винаги ми вкарват отдалече. По дяволите, винаги ми вкарват отдалече. Защо не можахме да изведем тук наш играч? Сега можем да го направим. Получи се двойното и резултатът вече е 4-1. Але бе, си играеш, брат! Аре, отивай си! Вече няма да има изненади, почти сигурно е, но не 100% сигурно, това е FIFA. И 5-1! 87-ма минута, Антуан Гризман бележи. Браво, браво, добра победа! В един момент си мислих, че матчът ще е много труден за нас, но успяхме да вкараме и за това резултатът е толкова категоричен. Антуан Гризман прави каквото си поиска, спасяване на Давид Ахея обаче. Какъв автогол и... Защо се радва Гризман, не знам. Мисля си, че това беше автогол. И то много комичен. А! Не е автогол. Какво се случи тук по дяволите? Нямам никаква идея. 6-1, не разбрах какво се случи. Нашият опонент вече е... обезкуражен и спечели първата среща. Да видим състава. 100 chemistry, добре балансиран състав, с Петър Шмайхел също на вратата. Антуан Гризман дали сега ще се разпише? 12-та минута, 1-0. Трябва да внимаваме обаче с този опонент. Определено се блъска, играе сериозен. По-сериозно в защита и повече концентрация. Мислене. Браво за паса на Луис Суарес и Антуан Гризман. По най-добрия начин намира очертанията на вратата. Луис
Суарес, какъв удар в спасяване на Петър Шмайхел. Давай, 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 не съжалявай, натискай там. И сега гол. По много елементарен начин ни вкарват. Суарес, вкарвай я бе, човек, вкарвай я бе, 3-1, 56-та минута на срещата, Луис Суарес бележи, хайде, браво на Роуз. Не, гол е това, 3-2. Трябва да внимаваме, приятели. Опонентът ни е много добър. Особено сега, когато Меси е с топка в краката. Пропуск. Спасяване на Петър Шмайхел. Корнерите, корнерите. Добре. Айде свири го този матч. Еба си тежкия матч. Аре бе си играеш, брат. Аре бе играеш с некои друг. Леле майко. Един от най-тежките ми мачове в последно време, приятели. Най-накрая намираме някакъв опонент за полуфинала. Дано да е с добра връзка. На пръв поглед 3-4. Да видим отбора. Много добър отбор. Много добър. О, какъв гол! Какъв гол! Кошмарно начало за нашите. Е, не се дупи така, бе, нещастни. Два на нула. Тема, майка му, дева. Защо така, бе? Защо така се случва, бе? Върни му един гол, върни му един гол, декрета! Пу, бе! Не, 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 не! Не тръгваш на другата страна, аз ти казвам на коя страна да тръгнеш, бе! Абсолютно елементарни голове, бе! Нема се предаме, овчар! Върни му един гол, бе! Върни му един гол, бе! Айде, бе, братко, бе! 3-1! В нападение е добър, ама в защита не е нищо особено, казвам ви. Не, че аз съм. Тя защитата е най-трудното, най-трудният компонент от играта и най-важният. Върни се в матча, бе, братко, бе, какъв е пак тоя пропуск, бе! 3-1 през първото по време, но няма да се откажем, ако трябваше умрем тук, но... Имаме атаки, имаме удари, само един гол обаче. Греда имаме, на защита, лековато го изпускаме и ни вкара 3 гола от 3 възможности. На 2, 81-ва минута. Айде, взимай топката там и... Айде, че няма време, никакво. В началото, като не играхме нищо... Аре, 3-3, бе, бате, бе! Аре, напри му, бе! Аре, бе, танцор, пускай! Е, да му се не види, бе! Пу, бе! Падаме с 4-2, много в началото играхме много зле!
Добър беше нашия опонент, но можеше и по-добре, ако бяхме играли по-добре в началото. Ето статистиката, имаме възможности. Да, вие ме награйте. Борт, дай да видим. Поне па нещо се падне един път в този живот. Е, добре. Е, днеска го 20 000 струва, айде. Добре. Айде да видим и другия пак хора. Мои хора такива, невероятни мои зрители, които много уважавам. Борт отново. Е, айде да видим са. Испания вратар. Не, кой знае какво, ама пак е нещо. И хора, понеже съм доволен от мачовете, горе-долу от паковете съм доволен. Ще си отворя още няколко пака, ще видите. И вие. Да, видим какви пакове има, айде. Ако вземем такива мега пакове, ще имаме 3. Ако вземем такива, ще имаме 2. Айде ще вземем мега паковете да отвориме. Айде, стискайте палци. Стискайте палци, нещо да се падне. О, добре. Какво ще бъде? Джон Стоунс. Не знам дали е добре, приятели. Дано да е добре. Не знам колко струва. 8-2. Оверал струва, мисля, че не е много окей. Дайте да видим. Всъщност, около 30к. Фактически си избиваме пака. После ще го продавам. И Балотели е тук. Айде отваряме още един мега пак. И после имаме за още един. Дай ми нещо, ей! Нищо не ми даваш сега. А! Вижте кой пакнахме. Иконата! Приятели, още един такъв мега пак. И за какво ни остават? За един премиум голд пак, който ще си отвориме и си приключим епизода достойно. Въпреки че нищо не се пада от него, смятам, че се получи един добър епизод. Всъщност вие ще кажете дали е така. Да не забравяйте да дадете лайкче, камбанката там да ми гледате, простите, знаете за какво става въпрос. Да дръннете тази камбанка, да щупите. И това от мен, приятели. Аз бях Фанатика. До скоро!